От една страна, отиването на избори беше неочаквано, но от друга страна беше и закономерно, а както знаете, като човек на точните науки, аз уважавам законите. Ще ви прочета няколко изречения от документ, след което ще ви кажа от коя дата е този документ. Няма да чета целия, само определени пасажи. През изминалата седмица ГЕРБ СДС демонстрираха явно неспазване на поетите от тях ангажименти и директно нарушиха съвместната декларация, изработена от Мария Габриел и Николай Денков при гласуването на правителството. Ето защо парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България настояваме да получим ясно потвърждение на поетите ангажименти и така нататък. Първо, създаване на борд от представители, излъчени от двете коалиции, преди започване на процедури за попълване на състава на регулаторите, избирани от Народното събрание. Второ, спазване на ангажимента за вече одобрената обща законодателна програма чрез въвеждане на механизъм, който да гарантира стабилно мнозинство. И така нататък. Трето, ангажимент на ГЕРБ СДС да спазват пътна карта с конкретни срокове за реализиране на съдебната и конституционна реформа. Четвърто, приемане на законодателни промени относно начин на функциониране на българските служби. И така нататък, общо 7 точки. Документът е от 23 юни 2023 година. Само две седмици, след като беше сформирано правителството на Денков Габриел, както го нарекохте в медиите. През цялото време, през целия този период, имаше борба ние да спазим тези принципи, да изпълним тези задачи и да работим по постигането на тези цели, които придаваха смисъл на правителството от самото начало. А именно да работим заедно, за да направим България една по-добра държава за живот. С по-високи доходи, по-ниско неравенство, справедливост за всеки, работеща правосъдна система, без рекет за бизнеса и с условия, които привличат инвеститорите. Успяхме ли? До някъде да. След този първи анонс, през юли, всъщност, ние изпратихме неофициално, без да обявяваме пред медиите, точно този механизъм, който беше описан тук, с призива да го разгледат, да го обсъдим заедно и да подпишем документ, който да ни позволи да можем дългосрочно да осигурим работа на правителството и на парламента до края на 2024 година. Отговор на изпратения документ така и не получихме до сега. Въпреки това, през месеците септември, октомври, ноември и декември, парламентът работи на много високи обороти. Тогава бяха приети изключително важни закони, бяха приети промените в Конституцията и всъщност ние получихме усещането, че можем да напреднем значително по отношение на задачите и приоритетите, които сме си поставили. Всъщност, тогава нещата изглеждаха добре. Но, отново, отговор за механизми нямаше. През цялото време имаше усещане, а понякога и реално гласуване с плаващи мнозинства. И всичко това показваше, че ситуацията не е стабилна. До месец януари, когато по същество парламентът престана да работи по всички тези приоритетни задачи, които ние си бяхме поставили. Антикорупционна комисия, промени в съдебните закони, работа по регулаторите и контролните органи, промени в службите, по същество и кадрово. Нищо от това след 1 януари не се случи. Така че изненади в това отношение нямаше в момента, в който разбрахме, че ГЕРБ е абдикирал от работата по управленската и законодателната програма, от работата по плана за възстановяване и устойчивост и от другите задачи, които стояха пред нас. В същото време обаче правителството работеше и работеше на много високи обороти.
И тук идвам до втория въпрос. Струваше ли си това, което направих? Извадил съм 20 точки, с които да се опитам да убедя и вас, и хората, които ме гледат, че си струваше. И подбрал съм такива, които са свързани с числа, с факти, така че колкото и да се опитват да манипулират общественото мнение, поне да не е лесно да излъжат хората. Рекордно увеличение от 30% на чуждестранните инвестиции за 2023 година. Най-високите за последните 14 години. В резултат на политическото доверие и приветливата среда за инвеститори, които създадохме с сформирането на правителството. Свързано с това, близо 2% ръст на икономиката за 2023 година, при положение, че в Европа и в еврозоната растежа беше около нулата. По този показател сме в горните 8 страни на Европейския съюз по растеж. Инфлацията спадна близо 3 пъти. През юни 2023 година беше 8,7%, през февруари 2024 година е 3,3%. Договорихме в едни много трудни условия 2,3 милиарда лева, които ще се използват за развитие на регионите и грижа за хората в Стара Загора, Перник и Кюстендил по териториалните планове за справедлив преход. Ако нямаше правителство, тези пари щяха да бъдат безвъзвратно изгубени. Започна реалната работа по 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй. Подготвя се инженерното решение. В най-скоро време ще имаме идея колко ще струва и какви са сроковете за изпълнение. Успешно завърши рехабилитацията на ПАВЕЦ Белмекен и усилено се работи по рехабилитацията на ПАВЕЦ Чаира, които заедно с ядрената централа дават възможност и с изграждането на възобновяемите източници за евтина електроенергия за много десетилетия напред. В социалната сфера. Втори сме по ръст на заплатите в Европейския съюз. Минималната работна заплата нарасна близо 20% с двата бюджета на Асен Василев, които влизат изцяло в маастрихтските критерии. През 2023 година пенсиите се усъвремениха с 12%, а тази година ще има увеличение още с 11% от 1 юли. Това са общо над 23% за година, като доходите през тази година нарастат 2,5 пъти над процента на инфлацията. Увеличени са заплатите в образованието, здравеопазването, социалната сфера, културата. Следващата седмица ще приемем и решението за увеличението на заплатите в администрацията по начин, който не е виждан от много, много години в резултат на постната пица. Осигурихме безплатни детски градини, безплатни учебници за целия курс на обучение от 1 до 12 клас. Предлагаме безплатно висше образование, ако не го спрат ГЕРБ, СДС и другите партии в парламента. В областта на здравеопазването направихме безплатни над 400 лекарства за сърдечно-съдови заболявания, а други 300 са с намалено доплащане. Защо? Защото България е с най-високата смъртност от сърдечно-съдови заболявания и оттам и с много ниска дълголетие на хората поради до голяма степен такива заболявания. Колкото и да се опитват да омаловажат това, което направи министър Гвоздейков и неговия екип, както и Министерството на здравеопазването. Първият хеликоптер вече е тука за спешна медицинска помощ по въздуха, сертифициран, с обучени пилоти. В момента навъртат часовете, които са необходими, за да започне реалната дейност и това ще се случи в следващите седмици. И това няма как да бъде зачеркнато. Още 2 хеликоптера се очакват до края на годината. Има сключен договор общо за 8 хеликоптера до 2026 година, включително и няколко от тях с възможности за планинско спасяване. По отношение на транспорта и инфраструктурата.
30 км магистрални пътища приключени, включително тунел Железница за 9 месеца, като още около 70 км ще бъдат завършени до края на тази година. Възобнови се работата по първи, втори и трети лот на Хемус, след като беше прекъсната за няколко години. Направихме първа копка на магистралния път от Русе към Велико Търново. БДЖ вече сключи договор с Deutsche Bahn за закупуване на над 70 вагона, които отговарят на всички европейски стандарти и ги очакваме следващите няколко седмици да бъдат извозени до България. Междувременно върви изключването на договори по плана за възстановяване и устойчивост за цялостно обновяване на парка на български държавни железници. Държавата финансира общински проекти с над 1 милиард лева за 2024 година. По процедура, която е прозрачна, ясна, специално искам да поздравя екипа на министър Цеков, както и на Министерство на финансите. От Сдружението на общините казаха, че никога не са очаквали, че това ще успее да се случи като дейност, като процедура, като прозрачност в техните мандати. Стартира и в Министерство на земеделието и храните дълго отлаган проект за 24 канала, свързани с напоителни системи. По отношение на борбата с корупцията, колкото и да беше трудно, нека да отбележим. Връщането на контрола над капитан Андреево с Държавната лаборатория за изследване на пестициди. В момента работим за това да се отвори втора лаборатория, пак държавна, с което веднъж завинаги да приключим с идеята, че ще се появи частна лаборатория, като тази държавна лаборатория ще премахне всякакво чакане от гледна точка на анализите на място. Министерството на икономиката и индустрията върна вече 63 милиона предплатени на ДКК по инхаус поръчки, средства за проекти, които не са реализирани и никога нямаше да бъдат реализирани. Парите щяха да изчезнат, така както изчезнаха парите за язовирите. Спортното министерство, министър Илиев, започна да връща предплатените 24 милиона лева за непостроени физкултурни салони по времето на предишните правителства. Заедно с законите за борба с корупцията, правосъдната система, промените в Конституцията, крачките, които направиха, бяха достатъчно ясни, за да знаят и българите, и нашите международни партньори, че ние искаме да извадим България от блатото на корупцията. Именно за това през 2023 година отпадна механизма за сътрудничество и проверка на Европейската комисия. Отделно отпадна и механизма за наблюдение от Съвета на Европа. На първо място бяхме класирани в света в класацията на индекса за върховенство на закона на организацията World Justice Project. С други думи, видя се какво правим. Но както казах, от януари 2024 година всичко това спря и причината не е в нас. Именно заради тези усилия, след дълги и сложни преговори, от утре ще пътуваме свободно по въздух и вода в Шенген. Тук искам да благодаря на нашите международни партньори и в Европейската комисия, Европейския парламент, всички държави, които ни подкрепиха плътно, с изключение, както знаете, на една, която все още продължава да ни спира за Шенген по суша. Но, заедно с усилията, които правим по защита на границите, привличане на чуждестранни граничари от Frontex, митничари по пограничните пунктове, всъщност има конкретен план как да се реализира и сухопътния Шенген през тази година. Ако тази политическа нестабилност не провали нашите усилия и доверието към България, аз мога да ви уверя, че до края на годината ще има решение за приемане на България и в сухопътния Шенген. На последния Европейски съвет, абсолютно категорично, в резултат на усилията главно на Министерството на финансите, Българската народна банка, други институции и дипломатически усилия,
Държавите, цитирам, приветстваха напредъка, постигнат от България по пътя и към въвеждането на еврото и дадоха ясен знак, че са готови да приемат България в еврозоната веднага след като покрием критерия за инфлацията, което се очаква да се случи преди края на тази година. Всичко изглеждаше добре. Защо тогава преговорите се провалиха? Защо отиваме на избори? В медиите се пуска отново медийна пошилка. Името на един министър било критично. Извинявайте, ама ако някой нас не укорява за името на един министър, ние имаме 100 пъти повече основания да попитаме другите. Как може заради един министър да пада правителство? Което вие ще водите, защото ще имате премиер. Много неща бяха казани по медиите през последните дни, които нямат нищо общо с истината по отношение на водения преговорен процес. И мога да го кажа, защото бях там, участвах, знам какво беше казано в затворените зали на Народното събрание и какво беше казано след това пред медиите. Тези хора от другия екип нямат никакъв проблем да казват на черното бяло и на бялото черно. Нещо, което нито аз, нито моите колеги сме си позволявали, когато и да е било. Преговорите всъщност бяха прекъснати много преди това да бъде показано пред медиите. След първия ден, в който постигнахме съществен напредък в преговорния процес, обсъждайки какво трябва да бъде споразумението, как могат да се мотивират и съответно защитят текстовете, които биха придвижили България напред в осъществяваните реформи. На втория ден преговорният екип от другата страна дойде със следното съобщение. Забравете какво сме говорили вчера, започваме наново. Още тогава беше ясно, че част от хората от другата страна на масата всъщност вече само отбиваха номера. Оттам идваше и цялата припряност да отиде и да се върне мандата по-рано, защото от другата страна, всъщност, може би само Мария Габриел искаше да има истински преговори. Използвам случая, за да й благодаря за това, че тя запази конструктивен тон, направи някои грешки, казах го публично, не трябва и не може да се внася списък, не съгласуван с нас при президента, но все пак тя показа в комуникацията как трябва да се държат едни политици. За разлика от другите, които лъжеха от сутрин до вечер, ако трябва да бъда точен. Освен тази поука, че не можем да имаме доверие на това, което се казва от срещната страна. Между другото, пример имате и от снощи. Твърдението на един политик от ГЕРБ, че Главчев няма нищо общо с ГЕРБ. Ето ви пример за на черното да кажеш бяло. Или на бялото да кажеш черно, както искате. Втората поука, и тя е изключително важна. Видяхме, че решенията в ГЕРБ ги взема Пеевски. И това трябва да бъде ясно. Затова и преди няколко седмици за първи път казах, коалицията е ГЕРБ ДПС. Сега ще променя това. Ще кажа, коалицията е ГЕРБ ДП. И сами се сетете какво е ДП. Благодаря.